Здравейте, приятели! Добре дошли в моят YouTube канал. Казвам се Десислава Миленкова и съм диетолог, професионален фитнес треньор и финансист. В днешното кратко видео ще ви представя една изключително лесна и бърза рецепта за безглутенов овесен хляб, който можете съвсем спокойно да включите в своето всекидневно балансирано меню, без да се притеснявате за това, че ще се отрази негативно на вашата фигура. Нека да започваме! Следва да ви представя компонентите, които използвам за направата на рецептата. Както знае всяка една домакиня, тайната на хубавия хляб се крие в маята. Именно за това аз винаги залагам на качеството и използвам инстантната мая на Safi Instant, която вече е с обновен дизайн в по-френски цвят. Използвам също така 100 грама безглутенови овесени ядки на Jim Beam, 3 яйца, 15 грама микс от семена, който се състои от маково семе, сусам и лен, 15 грама краве масло, което предварително съм разтопила на водна баня, 125 грама кисело пълномаслено краве мляко и 120 мл вода. Това са всички необходими съставки. A few moments later. В голяма купа объркваме абсолютно всички съставки. Готовата смес изсипваме в силиконова формичка и печем в предварително загрята фурна на 180 градуса до готовност. Хлебчето вече е готово и ако знаете каква невероятна миризма се носи от кухнята, задължително трябва да опитате тази рецепта вкъщи. И не забравяйте, тайната е в маята. Safi Instant.